По-висока цена на застраховката гражданска отговорност от днес. Още по темата след минути. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН на 5 февруари. Аз съм Ина Виденова, ето и част от акцентите от деня. Започва Европейска седмица за предпазване от рак на маточната шийка. Плащаме данъците си и в български пощи. Аз дойдох тук, но вече беше късно. Животните бяха задушени от дима на пожара. Разследват умишлен палеж във ферма в Добричко. Нова по-висока цена на застраховка гражданска отговорност влиза в сила от днес. Така, ако допреди няколко дни полицата за най-масовия клас автомобили у нас се предлагаше на цена около 160 лева, от днес сумата скочи до близо 200 лева. Според работещи в бранша, повишението на цената на застраховката гражданска отговорност е очаквано, а причината са европейските стандарти и предстоящото въвеждане на системата бонус-малус. Средната цена на застраховката гражданска отговорност, нали, ще се повиши. В България имаме най-ниските цени в Европейския съюз на гражданската отговорност. Те дори са по-ниски, отколкото е нисък нашия доход. По социални причини и пазарни застрахователите поддържат относително ниски цени. Аз лично очаквам до юни месец да имаме още няколко повишения на цената, докато стигнем до една разумна достатъчност от 350 лева средна цена, за да може върху нея на нашите изрядни клиенти без пътно-транспортни происшествия да им предложим 50% отстъпка. Като допълнение по силата на високите лимити на отговорност, които страната ни има след влизането на България в Европейския съюз, застрахователите по зелена карта плащат големи за нашите стандарти обезщетения. Стига се до суми от по 1-2 милиона евро, когато има пострадал или загинал при пътно-транспортно происшествие. Всяко застрахователно дружество ще трябва да отделя около 12 лева, които да влизат във фонд, който да покрива щети в чужбина. Истината е, че разходите на застрахователите по тази застраховка се покачват. Цената стои относително ниска, пак като аз също съм и потребител, и на мен не ми е ниска цената, но сравнена с средната цена за Евросъюз за 250 евро, ние се радваме, относително ниска цена на гражданската отговорност. Застрахователи коментираха, че след въвеждането на системата бонус-малус, за водачите, които имат допуснати нарушения на пътя, цената на полицата ще бъде умножена с до 5. Тези, които нямат допуснати нарушения, ще могат да се възползват от отстъпки на застраховката до 50 на 100. Около 30 души се събраха на протест тази вечер в центъра на Русе. Искането им беше чист въздух за русенци и чиста природа. По думите на хората, проблемът с замърсяването на русенския въздух е от години, а те не виждат решение, въпреки обещанията, които са били дадени до момента. Мен ми се струва, че вече правим 5 години протести. Може да са наистина само 2, но Facebook групата, която създадохме, със сигурност е много по-отдавна. За съжаление, почвам вече да се обезверявам, че има някакъв механизъм за действие, защото едни, да го наречем замърсители, замърсяват включително в студения зимен сезон. Това са и чисто битови замърсявания, няма политическа воля. Въздуха в последните години се усеща, че е много замърсен, трудно се диша. Даже сме си говорили с приятели, че вече спортуването на открито не е така полезно. И има дни, в които има по няколко часа, където се усеща много силна миризма на бакелит, като се почне от Здравец изток и се стигне до центъра на града. Решението е следното. Първо трябва да се вземат проби, и то дълъг период от време, поне 2-3 месеца в специални такива въздушни контейнери, и да се изпратят в някоя лаборатория, било в Германия, било в Холандия, било в Италия. Жалба срещу проекта за трасето на бъдещата магистрала Русе-Велико Търново е постъпила в последния час на последния ден от срока за обжалване в Министерството на околната среда и водите. Това съобщи народният представител Искрен Веселинов. Жалбата от 80 страници е подадена от 2 физически лица. Предстои екипи на Министерството на околната среда и водите да защитят пред съда заключението, че трасето е безопасно и няма да засегне биоразнообразието. На практика, с обжалването, реализацията на проекта за бъдещата магистрала ще бъде забавена с няколко месеца.
Русенска област е начелно място в страната по заболели от рак. Това сочи справка от Националния раков регистър. През тази седмица се отбелязва Европейската седмица за предпазване от рак на маточната шийка. Данните на комплексния онкологичен център сочат, че за изминалата година са били диагностицирани 19 жени с това заболяване. През 2014 година русенките с тумор на маточната шийка са били 51. Година по-късно броят им е 53, а през миналата година те са 45. По думите на управителя на комплексния онкологичен център доктор Камен Кожухаров, голяма част от случаите се откриват в ранен стадий, което позволява навременно и адекватно лечение на пациентките. Рано откритите стадии пациентите с рак на шийката на матката са 70% и малко отгоре, но аре 70%. Прослава, че в щатите са 74-76 през годините варират, това означава, че ние даже без кой знае каква скринингова програма, нали, успяваме да стигнем до това. Но това най-вече е свързано с желанието на голяма част от жените да ходят на профилактични прегледи. Имат си доверени гинеколози. Гинеколозите значи си вършат и работата, след като успяваме в ранен стадий да ги хванем. Има и пациентки, които се отказват по една или друга причина от лечението си. Ракът на маточната шийка е второто по честота раково заболяване сред жените под 44 години в световен мащаб. По данни на Българския национален раков регистър, всяка година у нас се разболяват около 1100 жени. Случаите на рак на маточната шийка могат да бъдат избегнати при редовни профилактични прегледи и цитомаска. Ракът на маточната шийка се причинява от човешки папиломавирус, който се предава по полов път. Грипната ваканция за русенските ученици приключи. Това реши на днешното си заседание Щабът за борба с грипа и острите респираторни заболявания. Грипната епидемия в областта обаче остава в сила. Щабът за борба с грипа и острите респираторни заболявания обяви днес, че данните за заболеваемостта към днешна дата са за 243 болни на 10 000. Това е сходно с резултатите от миналата седмица, когато бяха отчетени 246 на 10 000 души. Рязко намаля заболеваемостта в ученическата възраст, поради което предложихме на бюрото да отпадне грипната ваканция за учениците, а самата епидемия продължава. Във възрастовата група от 5 до 14 години се наблюдава спад от близо 400 деца на всеки 10 000. Докато във възрастовата група от 30 до 64 години заболеваемостта е значително завишена. При най-възрастните над 65 годишна възраст от РЗИ отчитат ръст. Но в тази група се наблюдават и по-чести случаи на пневмония вследствие на грипа. Предишната седмица от 30 до 64 са били 99 приблизително на 10 000, сега са 144 на 10 000. Над 65 годишна възраст, най-възрастните, от 136 на 10 000 миналата седмица, сега 157 на 10 000. На базата на тези данни щабът реши да продължи грипната епидемия на територията на областта, като остават в сила всички противоепидемични мерки, а именно преустановени детски и женски консултации, свиждания в болничните заведения и провеждане на профилактични имунизации, както и извършването на планови операции. 22 потвърдени случая, 10 тип А, 12 тип Б. Приблизително равномерно разпределение. Грипната епидемия остава в сила за цялата област на база подадените данни от лични лекари в общините в област Русе. Регионалната здравна инспекция следи епидемичните показатели, тъй като картината на заболеваемостта остава динамична. Следващото заседание на щаба е или в петък, 9 февруари, или в понеделник, 12, в зависимост от това дали рязко ще спадне заболеваемостта сред русенци. Над 1300 литра алкохол без бандерол са били открити при проверка на екип на митница Русе в складова база в русенския квартал Долапите. Алкохолът е бил без документи за произход и платен акциз. Течността е била в 13 бидона и туби. От нея са взети проби за лабораторен анализ. На собственика на обекта ще бъде потърсена отговорност. Санкцията, която ще му бъде наложена, ще бъде около 14 000 лева. По време на проверката в обекта митническите служители са открили и голям самоделен казан за дестилиране на алкохол. Той обаче не е бил в работен режим. Преди дни Община Русе и Български пощи сключиха договор за касово събиране на местните данъци и такси. До това се стигна след прекратяването на договора между местната управа и районните каси, които вече са затворени.
Плащането в клоновете на български пощи ще бъде възможно до няколко дни, уточниха от местната администрация. В момента се прави техническата свързаност между програмните продукти на пощите и софтуера, който се използва от дирекция местни данъци и такси. Първият тестовите периоди имаме уверение, че в най-кратки срокове ще стартира и там плащането на данъци. Освен за улеснение на гражданите, в пощенските клонове могат да се платят и битови сметки. От дирекцията допълниха, че по този начин се дава възможност на данъкоплатците да изплатят задълженията си на едно място. Даваме възможност на гражданите да заплатят и данъците си в пощенските клонове. Те са достъпни на територията на Русе само с 17 пощенски клона, разположени във всички квартали на града, и това е още едно улеснение за хората, желаещи да заплатят данъците си в срок. От дирекция местни данъци и такси заявиха, че освен плащане в брой, чрез банков превод или онлайн, тази нова услуга за плащане има за цел погасяването на данъци за възрастните хора да бъде по-достъпно. Оттам припомниха, че заплащането на местните данъци може да се направи по два начина. Цялата сума с отстъпка до края на месец април или на две равни вноски. И към международните новини от 5 февруари. Турският държавен глава Реджеп Ердоган е на официално посещение при папата. Междувременно двама скиори загинаха при свличане на лавина край Рим, а в Испания 11-годишна роди здраво момченце. Следват подробностите, събрани в хроника. Турският президент Реджеп Ердоган е на официално посещение в Ватикана по покана на папа Франциск. То ще бъде първото на турски президент от 60 години насам. На пресконференция във връзка с визитата, Ердоган посочи, че един от основните въпроси, които ще обсъди с папата, е проблемът с Йерусалим, който нагнети отношенията между мюсюлманския и християнския свят. Веднага след решението на американският президент Доналд Тръмп да обяви Йерусалим за столица на Израел, Ердоган е разговарял по телефона с папата. Той ще се срещне още с италианския президент Серджо Матарела и премиерът на Италия Паоло Джентиоли. Турският държавен глава ще бъде придружен от съпругата си Емине Ердоган и от министри. Изключителни мерки на най-високо ниво ще бъдат взети за сигурността на Ердоган и турската делегация. 3500 служители от сигурността са мобилизирани за охраната на височайшия гост. Двама души са загинали при падане на лавина, докато са карали ски извън пистите на курорт в централната част на Италия, пише The Local. Според италианските спешни служби, трети човек е леко ранен и закаран в болницата с хеликоптер след инцидента в курорта Кампо Феличе, разположен на около 120 км източно от Рим. Кампо Феличе е малък, но популярен сред жителите на Рим курорт, разположен в Апенините. 11-годишно момиче роди здраво момченце в Испания, съобщават местни медии. То се оплакало от силни болки в корема и родителите му извикали бърза помощ. При пристигането на линейката станало ясно, че момичето е бременно и ражда. Родилката била откарана в университетската болница в град Палмар. Лекарите предупредили властите за невръстната родилка. Започнало е разследване за сексуална експлоатация. Само преди месец друго 12-годишно момиче роди здраво дете. През 2013 година Испания повиши възрастта за сключване на брак от 14 на 16 години. Освен това беше повишена и възрастовата граница за сексуален акт от 13 на 16 години. 50 животни изгоряха във ферма в Добричкото село Славеево. Собственикът не може да скрие сълзите си от загубата и разказва, че втори ден не може да мигне. Съмненията на пожарната са за умишлен палеж. В неделя вечерта ми се обадиха, че обора гори. И аз дойдох 1:20 някъде. И аз дойдох тук, но вече беше късно. Животните бяха задушени от дима на пожара. Моите животни, понеже минават по улицата, той животно няма как да ни направи нещо. И на цялото село пречиха моите животни, на всички арендатори. Моите животни пречиха. Нямам го това сърце, не знам. Нямам го. Какви хора са според вас? Не знам. Не знам, пак ви казвам, нямам го това сърце и не знам. Как приехте гледката вътре? Никак. Как да я приема? Никак не искам да я приема. Два дена не съм спал. Не искам. Сили имам, но ме е страх.
някой ако може да види това нещо и да не го е страх, значи е глупак. С нов рентгенов апарат за образна диагностика разполага вече поликлиниката във Велико Търново. Апаратът е най-модерният в областта и прави широка гама от изследвания при различни заболявания. С него се постига по-точна диагностика. Апаратурата работи с невидими ионизиращи лъчения, които постепенно изчезват, преминавайки през човешкото тяло. Апаратът е закупен в средата на миналата година със собствени средства на лечебното заведение, но чак наскоро е получил лиценз и вече може да обслужва пациенти. На 3 месеца ще се извършва контрол на апаратурата. За изследванията с него здравно осигурените пациенти не заплащат потребителска такса. Дисковете с образите на органите от изследванията също са безплатни, а възможностите на рентгена са големи. Ще могат да се извършват изследвания на дихателната система, на костната система, на черепа, на структурите на черепа, на отделителната система, на коремните органи, обзорните рентгенографии. Старият рентген в поликлиниката ще продължи да работи паралелно с новата апаратура. Това ще доведе до по-бързото обслужване на пациентите. Приоритетно обаче хората ще бъдат насочвани за изследвания към по-модерната техника, която е минала всички тестове за безопасност. Направен е контрол на качеството, който удостоверява, че всички параметри са в границите на нормата и доста под нея, така че нашите пациенти не бива да идват притеснени, че ще бъдат улъчени. Следващата нова техника, която ще бъде закупена, е компютърен томограф. Модерна апаратура ще има и в физиотерапията, както и в лабораторията, най-вече за високоспециализирани изследвания. Добричлии се жалваха от некачествено саниране на блока си. Той е от първите в града, които се изпълняват по Националната програма за енергийна ефективност. Хората са притеснени, че никой не е виждал проекта и той не е съгласуван с тях. Санирането на жилищната сграда по улица Максим Горки 5 започна преди 4 месеца. Почти не започнали все още, не започнахме с проблемите. Терасите, когато се изрежат, първо ще се хвърлят железата долу на самия цимент и разбиват долу всичко. Колите са в много близка, непосредствена близост. Някои тераси са равни, на третия и на петия етаж с корем се виждат. Нивел не видяхме да ползват тези работници. Емилия Данова по професия е строителен инженер. Тя живее на последния 8 етаж. Стана наводнение, под покривното пространство се напълни с вода и тъй като са сложили минерална вата, която е силно хигроскопична и затова и при съседите в продължение на 2-3 седмици след спиране на дъжда, водата се утича, защото минералната вата е напоена. Тя изобщо може да не изсъхне. Пенсионерката открива множество нередности още при обследването на обекта. Огромен пропуск според нея е липсата на козирка на последния етаж, който е и по-тесен. Това би довело до наводняване на терасите при всеки дъжд. Като недостатък в програмата отбелязва, че нова дограма е предвидена само за терасите. Никой от проектантите обаче не е питал дали иска да затвори всичките си 3 тераси. Сега води преговори едната да остане открита, но старата дограма на стаите ще трябва да подмени сама. При опит да се жалват на техническия ръководител на строежа, получават лаконичен отговор. Не стига, че вас санират безплатно, ами и претенции имат. От община Добрич са обещали да се действат за решаването на проблемите им. Уникална експозиция на най-старото обработено злато в света представят във Велико Търново. Колекцията представлява уникални пластини, спирали и орнаменти от благороден метал. За първи път регионалния исторически музей показва находки от двете древни съкровища – Хотничкото и Капиновското. Хотничкото златно съкровище е открито през далечната 1957 година в селищната могила. Година преди това част от могилата се ползвала за нива. Хората, които я обработвали, забелязали, че излизат много глинени съдове и ги предали на окръжния музей. Така започнали разкопките. По-късно е намерено най-старото обработено злато в света. А то представлява 44 халки или гривни или спирали, по различен начин могат да се нарекат, и няколко златни пластини. Тогава са били открити тези неща. И когато след едно 30 годишно прекъсване се поддовиха разкопките, в едно от жилищата, със съжаление не може да се каже дали същото жилище, което са открити предишните неща, се откриха още няколко пластини и няколко спирали.
Не по-малко интересна е историята на Капиновското съкровище. То е открито 1987 година съвсем случайно, след като булдозер започнал да заравнява земята, за да я направи годна за зеленчукова градина. Машината започнала да изрива пръст и тогава блеснала уникална чаша за вино с една от сцените, запечатали подвизите на Херакъл. Един сребърен килик, с който ние показваме тук, той е изключителен. Може би в света има още два подобни. На този сребърен килик има изобразена сцена, един от подвизите на Херакъл. Ръководството на Регионалния исторически музей ще поднови преписка, с която ще поиска връщането на 24 предмета, които към момента се съхраняват в Националния исторически музей. Те са били открити в област Велико Търново, но дълги години са експонирани единствено в Софийски галерии. Жожоба, индиански банан с вкус на крем-брюле, мушмула без семки и черна кайсия. Това са само част от необичайните трайни култури, които се предлагат на борсата за семена в Добрич. По-голямата част от екзотичните растения спокойно виреят и в българските климатични условия. Фамилия Петрова има разсадник в добруджанското село Стефаново, където се отглеждат 13 вида овошки с по 7-8 сорта от всеки, 28 вида лузи, малини и други трайни насъждения. Освен това, произвеждат разсад от екзотични култури. В света жожобата или хинапа е в първите 5 по полезни свойства, в смисъл антиоксиданти, засилва имунната система и противоканцерогенно е. Най-близо като асоциация това е форма, но и за тези условия. Хинапът издържа на температури от минус 30 градуса, споделя овощарката. Освен това имаме и пао-пао, така наречения индиански банан. Вкусът е на крем-боле, формата е на картоф. Дървото става високо до 1,50 м, малка корона, листата са като на смокиня. И двете растения не се нападат от неприятели и болести, затова не подлежат на третиране с химикали. Отглеждат се навън и са устойчиви на нашите климатични условия, дори и райската ябълка. Единствените претенциозни към суда растения в разсадника са смокинята и нарад. Дори и най-консервативните клиенти се подават на изкушението да отгледат нещо екзотично. Касиш, череши, сливи, ябълки и круши. Всяка година от тях купувам, много е хубав раса да е. Да бе, купихме се годжи бери. Не мисля, че се оглеждам, а ще пробваме. Не са пръска за той. Всички в семейство Петрови, родители, синове и снахи са се посветили на овощарството. Освен фиданки за разсад, те произвеждат и плодове от маточниците. Волейболистите на Дунав отново не дадоха гейм и записаха осмата си поредна победа в първенството на Висшата лига, този път пред русенска публика. Успехът с 3-0 гейма състезателите на треньора Петър Шопов постигнаха над гостите от Попово 09. Отборът на Дунав Русе продължава успешното си представене в предварителна група В изток от първенството по волейбол във втората група при мъжете Висшата лига. Тимът на Дунав се справи без проблем с домакинството си на Попово 09, като надигра съперника с 3-0 гейма. Първата част беше най-оспорвана, но домакините успяха да я спечелят с 25-22. В следващите два гейма Дунав срази съперника с 25-16 и 25-17. Тежък матч, защото много трудно се събираме срещу такъв противник. Радвам се, че победихме. Не с изключение на първия гейм, нататък матч протече напълно нормално. Това е смисъл. От този матч хубавото е само, че победихме. Така представителите на Русе продължават без загуба, като оглавяват групата с 8 победи, без загубен гейм и актив от 24 точки. Отборът беше направен за това, за 100% класиране и може би е доста силен за тази група, но ще видим, само времето ще се покаже. За групата е един от отборите, които ще е в средата, сега Марик ни биха, но просто ние нямаме такива мачове. Те играят такива мачове с напрежение, ние за сега единственият мач, който играхме с някакво напрежение, беше мача с Дея там. Следващият кръг за русенския тим е на 17 февруари, когато гостуват на Виктория Волей в Пловдив. Късно с нощи футболистите на Дунав Русе се завърнаха от 14-дневния лагер, който проведоха в турския курорт Анталия. На светло-сините им предстои кратка почивка, след което отборът се събира да продължи предсезонната си подготовка. В първият матч от пролетния дял на първенството русенци гостуват на Витоша Бистрица на 19 февруари.
От ръководството на тима останаха доволни от проведената подготовка в южната ни съседка, както и от изигранните 5 контролни мача. Дунавци постигнаха една победа, 2 равенства и 2 загуби с минималното 1-0. На добра подготовка проведохме, с доста сериозни отбори играхме, които бяха агресивни, играеха бързо, добри отбори. Мисля, че се представихме добре. Готови сме за първенството, все пак има още една седмица, но мисля, че сме готови вече за първенството. Мисля, че добре се подготвихме, добри условия, добри контролни мачове, с изключение на контузията на Карлос и разбитата глава на Мишо. Всички са здрави, избегнаха контузии, тренираха на 100% и смятам, че са на 80% готови. Защото все още има време, 2 седмици, които вече тук в България трябва да се подготвим на нашите условия и да чакаме първия мач. В контролите футболистите на Дунав мериха сили с австрийски, казахстански и украински отбори и 2 тима, състезаващи се в руската втора лига. Смятам, че срещнахме доста сериозни отбори, независимо, че двата бяха от руската втора дивизия, но срещу руски футболисти, агресивни, бързи, твърди на моменти до грубост. Смятам, че се получиха добри мачове и нали, не най-важно е резултат. Да, липсва ни гола, който търсиме, продължаваме търсиме, за да победиме, но се надявам, че в първенството ще бъдем по-добре, ще изглеждаме по-добре. От ръководството на тима продължават да работят по селекцията. След няколко дни се очаква клубът да подпише контракти с 2 халфове от Алжир и Бразилия. След привличането на централен нападател ще приключат и новите попълнения в отбора. Дунав ще изиграят още 2 контроли срещу Несебър на 7 февруари и на 10 февруари срещу вторият отбор на Лудогорец. И двете срещи ще се играят в Разград. Така се разделяме. Още новини можете да намерите на нашия сайт TVNBG. От мен Ина Виденова и екипа ни, спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.